числата, нали? Да. 5. Къде е равна? Айде, взимаме 10 пръчици. 10 пръчици. Пръчици. Чакай, не пишеме. Сега взимаш 5 пръчици от другия цвят. Зелени. Добре. Брой дали са 5? Едно, две, три, четири, 5. Чакай сега, не пишем. Преброяваш и за всичките заедно сега. За да видим колко става. Всички. Едно, и две, и три, и четири, и 5, и 6, и 7, и 8, и 9, и 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. И 6. Точно така. Сега